أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رمضان дойде и за всички онези хора които искаха да имат полза от този месец, давайки им благословията, свърши. Само две дни има. Може би някога, кога има три пости, но Рамазан свърши скоро. Един разумен и истинския вярващ винаги помни и трябва да помни, че когато Рамзан свърши, ние от много задължения не сме свободни, но Рамзан за тези задължения и възпитава, че ние да продължаваме да изпълняваме тези задължения и постоянно да изпълняваме тези задължения. Рамзан дойде да ни учи начини и да имаме развитие, как да имаме развитие, това показва Рамзан. И учейки това, Рамзан свърши скоро. Наистина, че постията се свършват, но другите задължения да имаме, да правим задължения на високо място и да имаме развитие в това, започва времето за това. Ако ние ще забравим тази истина, че след Рамазана да изпълняваме задълженията си и да изпълняваме правата, как да продължаваме? Тогава не прекарахме Рамазана, както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза. В една традиция пише, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че петте молитви, един петък до другия петък, един Рамазан, до другия Рамазан, следващия Рамазан и онези слабости и грехове, които свърши човек между тези времена и ще бъдат прощавени. Ако човек спира да върши големите грехове, че ако един човек за малките слабости и грехове не спира това, и не иска прошка за това, те стават големите грехове. Затова тук означава, те човек да иска прошка от Бога и да има страх от Бога, да пази себе си от тези грехове. Ако ние на един Рамазан, на другия Рамазан, съвършайки добрини, и изпълнявайки задълженията си и изпълнявайки правата за молитвите и за хората,
и другите месеци на година не прекарваме така, тогава ние нямахме пълна полза от Рамазана. Ние сме кисметливи, че обещания Масия алейхи салату вассалам във всяко нещо и обяснява на нас всичките неща. Отново и отново той посветва на нас, че да изпълнявате правата на своите молитви и на хората също, и да прекарвате своя живот. Той е дал една план на нас. Ако ние на този план ще стане част от нашия живот, и да прекарваме своя живот чрез този начин, тогава наистина ще вървим на онези пътища, които ни дават възможността да имаме развитие в добрините, които ще свързва един Рамазан до другия Рамазан, следващия Рамазан. И тези грехове, които вършихме през Рамазан, през това време ще имаме прошка чрез Рамазана. В тази епоха на истинският любим на пророка саллалаху алейхи ва саллям е това обещание Масия, който чрез истинското учение на исляма много пъти посветва на нас да прекарваме нашия живот и с ясни думи казва на нас, че ако на благословите на Бога, ако искаме постоянно, тогава трябва да подчиняваме тези неща. Затова от неговите свети няколко ще ви разказвам, че през Рамазана ни се молим повече дължените молитви и недължените молитви. Ние нуафил се молим, но тези дължените молитви не са за особен месец и не са за особено време, но те са петте молитви през деня на времето си. През 12 месец трябва да се молим. Пророк саллалаху алейхи ва саллям много пъти посветва за това на вярващите. На едно място той каза, че да изостави молитвата, и той приближава до неверието. След това пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че в страшния съд най-първо, на който отчет ще Бог ще вземе, това ще бъде за намаза, за молитва. Ако това ще бъде добре, то ще има успех и ще има спасение. За толкова е важна молитвата. Това не е за някакво особено месец, но през деня. Петте молитви, той се обръща нашето внимание. Обещание Масия алейхи салату вассалам за важността на намаз, за молитва, много пъти посветва на нас. И с ясни думи каза, че какво е намаз, молитва, как да се молим, как ще имаме вкус в молитвата. И трябва да опитваме да имаме вкус такива молитви, да се молим, където имаме развитие в бита на Бога, а не така, че когато имаме нужда за светските неща, проблеми, и сложихме керима, климче, и малко се плачихме и се молихме, и когато проблемът е решен, и забравихме молитвите. Или само през Рамазана се обръщахме внимание към молитвите и нямаше това, което трябваше внимание. Ако така е, тогава нито молитвите ще докарват прошка за греховете, нито петична молитва, нито постите. Както в традицията пише, които представих пред вас, обещание Масия алейхи салату вассалам, обяснявайки тази тема,
Тя какво е намаз, молитва, каза? То е особена молитва. Но хората мислят, то е една такса, като царе, у царе. Тези неразумни хора не знаят, че Бог няма нужда за тези неща. И на Неговото шестерство няма нужда, че човек да се моли пред Него. В това има полза за хората, че така той пристига до селта си. Казава, че гледайки, много уяс имам, че в нашето време хората не се молят, нямат обич към таква. Това е чрез обичта, свързано е с обичта. Ако има обич, тогава той върши, изпълнява молитвите си. И това хората се молят само за един навик. Затова нямат обичта към Бога. И в молитва трябва да има такъв фокус. Те нямат такъв фокус. В света няма нещо, където Бог не е сложил някакъв фокус. Както един болен човек няма вкус от хубава храна и той мисли, че това е като горчиво и той няма вкус в устата. Болните хора отказват да ядат или казват, че храна е хубава. И така и унези хора, които нямат вкус в молитвата, те също са като болни. Те трябва да обръщат внимание към болестта си. Както ви казах, в света няма нищо, където Бог не е служил някакъв вкус. Бог за хората се е създал да се молят за това. Тогава защо Бог не е служил вкус в молитвата? Наистина там има вкус, но трябва да има някой да вкуси от този вкус. Бог каза. Че сега Бог е създал на човека да се моли. Те Бог е сложил това. Трябва Бог е създал на човека. И ние гледаме всеки ден тези неща. Гледайте. Всичките нещата са създадени за храна, всичките неща, жито и другите неща създадени. Той не взема удоволствие в това. Дали той няма език да има вкус и удоволствие. И тези животни или хора, те нямат вкус от тези това ядене и от много хубави и песните нямат вкус. Че защо тогава казва, че в молитвата няма вкус? Във всяко нещо има удоволствие и човек взема това удоволствие, тогава защо няма в удоволствие в молитвата? Каза, че молитвата не е като такса. Там също има удоволствие. И този фокус и от другите удоволствия е много хубав. Каза, както един болен човек, от хубава храна той няма удоволствие. И така е. И онзи човек, който няма вкус от молитвата, той също е болен. Той трябва да се лекува за болестта си. Че как да има вкус на каквото човек не знае нищо, не знае наистината, как ще има това удоволствие, който неговите чувства са мъртви? Как той ще има удоволствие от благодати на Бога?
Ако човек е само свеския човек, то е нема внимание за религията, то е като един болен човек. Обистане Масия също каза какво е решението. Каза, че аз гледам. Те хората за това нямат удоволствие в молитвата, защото те не знаят за този вкус, който Бог е служил в молитвата. И за много голямо нещо за това, че хората не знаят за това удоволствие. В градове и села хората, 50% хората не се наведат пред Бога с истинското, истинския обичта към Бога. Има въпрос, защо е така? Защо те не се наведат? Защо не се молят? Защото те не знае за това удоволствие. И нито те вкусиха това удоволствие в религия. Ние гледаме и работим. И някой зови азан. И те не искат да слушат азана. Те казват, че ние работим. Защо той така зови? Те имат болка в сърцата. Слушайки звука за азана, казват, да показват, че да показваме на хора, да затваряме своя магазин. Нека Бог е милостив с тях. Има тук, техните магазини има до джамиите, но те не отиват в джамията да се молят. Искам да ви казвам, трябва да се молим пред Бога тази молитва, че както има удоволствие в плодове и другите неща, дай на нас удоволствие за молитвата също. Тази молитва трябва да се молим. Тогава ще имаме вкус от молитва. О, нашия Бог, дай на нас удоволствие в молитвата също. И когато има удоволствие в молитвата, тогава човек се обръща към внимание към молитвата. Гледай те. Ако някой човек гледа някакво красиво, той помни тази красота. А някога то е гледа на някой грозен човек и той помни на него също. Ако няма отношение, тогава не помни нищо. И така и онези, които не се молят, те мислят, това е такса. Сутрин, когато има студ, и изоставяйки леглото си, и изоставяйки луксозите си, да те молят. Защото те не знаят какво има удоволствие, което има в молитвата. Те казват, че съм мусулманин, но не се обръща внимание към молитвата. Той не знае това удоволствие. И той има, той иска да спие, а не трябва да се моли. Той не знае, че откъде да има вкус в молитвата. Аз гледам един човек, който използва алкохол, когато няма удоволствие. Той още повече пие. Докато той има удоволствие от алкохола, и един разум човек да трябва да вземе полза от този пример. Че как има полза от този пример? Ако че той да се постоянно трябва да се моли. И толкова да се моли, докато да има удоволствие. Като един човек, който използва алкохол, и той иска това, и така и в молитвата, той трябва да мисли, да се молите, да опитвате. И така, както един алкохолик има вкус, и да имаме ние също един вкус в молитвата. В сърце да има, както преди казах, да се моли пред Бога, че о Бог, дай на мен това удоволствие. Аз казвам и истина ви казвам. Наистина и наистина ще имате това удоволствие. Ако с болка се ще се молите, ще имате този вкус. И се молейки трябва да имате полза, които са свързани с молитва. Бог каза, инна ласаната юзибна сайят,
иннал хасанате юзибна сайят, че чрез добрините лошития изчезват. Затова тези добрини, и оставяйки в сърце да се молите. И тази молитва, която е хубава молитва, Бог дай тази молитва, иннал хасанате юзибна сайят, като Бог каза, че чрез добрините или молитвата изчезват лошития и грехове. И на друго място каза, че молитвата пази от лошития и ние гледаме някои хора пак да се молят, пак вършат грехове, отговоре. Те се молят, но не се молят с истината. Те се молят, но с истина не се молят. Като навик те се молят. Тяхна душа е мъртва. Бог не казва, те са добрини. Тези молитви не са асанат. Тук остави не, думата не е слад. Асанат е думата. Значението е еднакво, че да показва красота на молитвата, че чрез молитвите изчезват лошетия. Където има една истина и където има полза от Бога. И молитва наистина премахва греховете. Намаз не означава да ставане и сядане. Намаз означава и молитвата, където има удоволствие. Да имаме това удоволствие и да имаме лек от тази болестта, трябва да се молим. А да не се молим само за светските неща, да се молим за молитвата също. Както човек се моли да има лек от болестта и се моли и се лекува, и така трябва да питва за молитвата. И след това каза, посветвайки, че да се молите молитва така, както пророк салалалаху алейхи ва салем се моли. Но за своите нужди и след молитвата на своя език да представите пред Бога и да се молите. Така намаз става съвършена молитва. Хората не се молят, само се наведете бързо-бързо, се молят. И като кокошка се молят и след това сядат. И в Азия така хората подал, бързо-бързо се молят. Ако не се молят така, един човек да отива при Саре и той има време да се помоли на него, не казва там, но когато излиза от него, тогава представи му обаза си, тогава каква полза има. И така е състоянието на тези хора, които не се молят, плачейки в молитвата, в намаза. Трябва да се молите в намаза. И да имате морала, когато се молите, начина за да се молите молитвата, как е учил нашия пророк салалаху алейхи ва салем, в тази традиция пише, един човек дойде и той се моли молитвата. И той каза, поздрави на пророка, каза, че пак трябва да се молиш. Пророк съм гледаше на него, там им пророк съм седеше. Три пъти каза на него, пак да се моли. Тогава той каза, че моя пророк, салалаху алейхи ва салем, аз не мога да се моля по-хубава молитва. Вие да не учете на мен как да се моля. Тогава пророк съм каза, когато да ставиш да се молиш, кази Аллаху Акбар и рецитирай Курана, главата Фатиха и друга част от Курана, и спокойно отивай в руку, се наведеш, а не че спокойно да отивай, и след това ставай правилно, и със спокойно да прави сайде, и ставайки сяде и след в сайде, и двете сайде, и някои хора в двете сайда и не се сядат и веднага отива в друго сайде, каза, че правилно трябва да седай
И след това прави второ сайде. И така бавно, бавно, с много добър начин да се молиш цялата молитва. Някои хора питат, че как да се молим правилния молитва. Това е начин да се молим, бавно, бавно да се молим. Всяка част на молитвата. И давайки време, спокойно да се молим. И след това, разбирайки истината за молитвата и работа на един вярващ, и да рецитира Корана и да мисли, да се обръща внимание към това, както през Рамазана хората се обръща внимание за това. Трябва да гледате тълкуване на Корана също. Така един Рамазан ще бъде съвършен със следващия Рамазана, че да се обръща внимание към Корана. Да рецитираме Корана, обещани Масия каза, че ако ние нямахме Корана и само традициите имахме, тогава не можахме да показваме лицето си на другите народи. Аз се мислих думата Корана, тогава Бог ми каза, в този мубарък дума има пресказание, че тази книга трябва да рецитираме и по едно време трябва да рецитираме много пъти. Където другите книги се има, това за уважението на Исляма и да показваме истината пред хората, само тази книга ще има да си рецитираме. И другите книги трябва да ги заставаме. И Фуркан означава, че тази книга ще даде светлина. Другите традиции няма да станат равно на тази книга. Изоставайте другите книги. През деня и нощта рецитирайте Корана. Онзи човек няма вяра, който не се обръща внимание към Корана и да се изчете другите книги. Нашия джамаат трябва, че от сърцето си да рецитират Корана и да оставят традициите. Много е лошо място, че хората не рецитират Корана така, както рецитират традициите. Сега вземете Корана в своите ръце, вие имате победа. И пред тази светлина, тъмнина няма да стои. И пак той посветва, че религията винаги да бъде над светските неща. Каза, вижте, има две начини хората. Един начин, един вид, който приемайки Исляма, вършат светските неща само. И дявол става на главите им. Аз не мисля, че търговия е забранена. Не. Последователите правиха търговия, но тяхната религия винаги беше над светския живот. Те приеха Исляма и имаха истинското знание в сърцата си за Исляма. Затова за всяко поле те бяха пазени от дявола. И имаха успех във всичките начини. Аз казвам, онези хора, които мислят само за светски неща, те обичат само светски неща и на тяхните глави става дявола. И на други начини, които се обръщат внимание към развитието на религията, тази група е онези, които е Хизбулла, групата на Бога, и които имат победа, които имат победа над дявола. И търговия, чрез търговия има повече пари. Затова Бог каза, че религия също е една търговия. И да получавам религия, това също е една търговия, каза. Дали ви дам новина за една търговия, която ви ще пази от едно силно наказание. Най-хубава търговия е за религията, която пази от наказанието на Бога. И аз ви казвам с думите на Бога. Развитието на религия, които нямат, аз имам страх, че дявол ще стане над тях. Затова
няма да това нещо, което не знаете, трябва да питате, да имате повече знание. Това не е забранено. Трябва да мислите тези неща. Трябва да питате, да имате развитие в телата си. И религията да става над светския живот, където вярата да е силна. Трябва да вършим добрини също. И трябва да опитваме да вършим тези неща. И след това да продължава благословието на Рамазана, обещание на Месия, алейхи салату ас-салям. Каза начини, че отношения помежду си, добрите морали, през Рамазана, които опитвахме да показваме, да продължаваме тези добрини. Помежду си обеща и братство трябва да увеличаваме и да изпълняваме правата на един на друг. Каза, че нашия джемат няма да има развитие, докато няма да има обичта помежду си. Който има сила, трябва да обича на слабия, когато слушам. Че когато някой гледа слабости на друга, той не оставя с добри начин и с омраза гледа на него. Но трябва да се моли на него, с обичта, с добър начин да казва на него, а не че да става срещу него. Ако няма обичта и милостта, така резултат ще стане много лош. Бог не иска това. Джамаат тога има, че всеки да има милост и да скрива слабости. Ако така ще стане, тогава ще стане части един на друг. И като брат стават с един на друг. И повече да има това развитие, да обичта помежду си, като истинските братия. Един човек има син и той върши някакви слабости, то скрива неговите слабости и посветва на него. И бай, брат скрива на слабости на своя истинския брат, не иска да дава реклама за него, че той така върши грехове, така върши проблеми. Когато Бог прави събратия, тогава така да имаме права. И светските хора пазят тези неща, тогава вие защо изоставяте? Понякога човек има урок от куче и животни. Не трябва да има разногласия. Бог така посветва на последователите за тази благодат. Ако щяха да харчат плани с злато, няма да имат тази обеща, която чрез пророката имаха. И така и Бог е направил този джемаат. Той иска да прави такава братство. Бог е обещал. Наистина знае, че той ще прави този джамаат, който до края на живота ще имат победа срещу неверниците. Ние не сме слаби. Дават възможност на всеки човек да поправи себе си и да има промяна в себе си. Вижте, да оплакване за един на друг, да даде болки на един на друг и строг, използвайки език. Това е един грех. Каза, нашия джамаат не искаме да и като пехлвани. Но има такава, да има тази сила, която за промяна на морала трябва да опитват. Това е истина, че той няма сила, която премахва една планина от място. Не, не. Истинския кураж има при онзи, който има промяна на морала си. Трябва да помнете, селата сила
трябва да харчите за промяна моралите, това е кураж, истинския кураж. Да обичате помежду си, да изпълнявате право за един на друг и преданността и скромността, той каза, че хората богобоязливи, те трябва да прекарват живота си като слабите хора. Това е един колон от страха от Бога. Много разумни хора, опитни хора, най-голямо нещо да не си ядосват. И това си ядосване идва от гордостта. Или зади ядосване има гордостта. Когато човек мисли, че това е по-хубаво от другия. Аз не искам моя джамаат хора да мислят, че някой голям, някой малък. Или да се и да гледат така със сен. Бог знае кой е велик, кой е малик. И ако някой не обича на другия, може да стане това като зърно и така да той да бъде унищожен. Някои хора, велик е онзи, който се обръща на слабия със добър начин и да не говори с лошите думи с него, като той има болка. Дръжните хора трябва да обръща внимание към този свет, че с когото те говорят, с много добър начин, обичи и уважение трябва да говорят. Бог каза, валят на абазу бил алкаб, да не кажете имената с това не работа не е за неверниците. Той няма да почине, както той трябва да стане така. На своите братия не мислите, те са ниски. Когато пиете от един извор, кой знае, кой ще пие повече? И с светски неща няма уважение. При Бога то има уважение, който е Бог боязлив. Затова през Рамазана, който имате страх от Бога, това иска, че помежду си отношенията трябва да станат по-хубави и по-хубави. И отнасяйки с един друг, с морала трябва да отнасяме. Затова той каза. Много пъти ви казах да имате, да станете единни. Бог така учи на мусульманите, че вие трябва да станете единни, иначе силата ще изчезне. В молитвата да станете един на друг, за това е това заповед, че да имате, да станете единни. И добрини да влизат в другите хора, като толка да влиза добрини в другите, ако има разногласия, не сте единни, това няма да имате успех. Ако сега има далече стоите, това за нуждата, децата, да не мислите, това постоянно така ще станете. Когато малко и разстоянието намаляват и нормално време ще дойде, сафе линиите в джамиите трябва да стоите с един до друг. Трябва да помните това за винаги. Но когато има нужда за малко време, арендмент правихме, че колективните молитви да продължават. Затова така разстояние има. Ми се надявам, както времето ще поправи. Нормално време ще дойде. Той каза, обитани му си каза, пророк Салам каза, помежду си да обичате един на друг и да се молите за един на друг в скрито. Това е много важното. Скрито да се молите за един на друг. Ако някой казва или не казва за молитвата, да знаете го или не знаете. За джамата хората, като джамата, да се молите за един на друг. Това е голяма добрина. Ако един човек не скрито се моли за другите,
то англите се моле за него същата молитва, ако човешка молитва не прита, но молитвата на англ ще бъде прият за него. Искам да кажам да нямате разногласие. С две неща съм дошъл. Първо, за единството на Бога, и друго, помежду си да показвате обещта и милостта. Такиви примери давате, които ще стане чудеса за другите. Този промен беше в последователите. Вие бяхте врагове на един друг. Той свързва вашите сърца помежду си. Това учение е едно чудо. Докато вие да не станете така, каквото обича за себе си, той да обича за своя брат, той не е от моя джамаат. Той е в изпитание, неговата смърт няма да има в хубаво време. Обръщайки внимание към обичта на Бога, каза, и какво означава да обичаме на Бога? Това, че на своите родители, жена и деца, и над всичките неща Бог да стане. В Корана пише, съпоменавайте на Бога така, както ви съпоменавате своите бащи. И повече това, и с силния обич да съпоменавате на Бога. Истинския единство трябва да пълна част имаме от обичта на Бога. Това не може да стане, докато и да не вършим добрини. С делата трябва да показваме обичта, а не само с езика. А не казва, че за сладко нещо. Неговата уста няма да има сладостта. И за сукър казва. И да казва, че някой е моя приятел, но време, когато има нужда, той не помага на своя приятел. То не е истинския приятел. И така, само да казвам, че Бог е един. С устата си само. И да казваме, обичаме на Бога само с устата, няма да има полза. Това иска добрите дела. Това не означава, че от езика да не казваме, а искам да ви казваме, че с езика трябва да вършим добрини. И за това е задължително. Те дайте живота си по пътя на Бога и това е ислама. Това е начин, нужда, за който аз съм дошъл. Който не идва до този извор, който Бог дал на нас, той няма да има полза. Ако искате нещо, да имате селта си, че той трябва да напредва към извора и това извор, да постави устата си на този извор и няма да стане така, докато той пред Бога изоставяйки неверието да прави това обещание, че светски неща да изчезват, пак той няма да изостави на Бога си. И по пътя на Бога той бъде готов да даде всякакви ятви. Ибраим това имаше преданността, той стана готов да коли сина си. Ислям иска да има много Ибрахими. От вас Корана каза, че Ибрахим имаше лоялността. Те всеки от вас да стане като Ибрахим. И на истина ви казвам, че да станете вали, приятел, да не се молят, искате молитва от богобоязливи хора, сами да станете богобоязливи хора. И да нямате гордостта със самирение, да имате лоялността и като съветските хора да не станете така. Наистина тази пътиста са много тънки. Но идвайте. Влизайки вътре ще има спокойствие. Но трябва в тази врата да влизайте. Ако му не голямо и грехове ще имате на главата, то трудно ще стане. Ако искате, че отношение на светските неща, трябва да изоставите тези неща от главите си. Ако нашия джамаат иска Бог да се радва, тогава да изоставите светските неща. Ако нямате предаността,
тогава сте лъжливи хора. Няма да станете истинските хора. И този ще бъде унищожен, който ставайки лоялността на има разгласия. Бог, никой не може да измами на Бога. И нито ще има измама от хората. Затова имайте истинската вяра. Той каза. С молитва и търпение ще имате преданността. Трябва да опитвате да имате тази преданността и постоянно пред Бога трябва да се навеждате. Затова на всеки ден, който идва с лоялността, да имаме отношение с Бога, да стане, да има по-силна връзка с Бога. Това е нашата работа. Постоянно да се обръщаме внимание към молитвите и с добър начин да се молим, да рецитираме Корана, да разбираме Корана и да изпълняваме заповедите на Корана, да изпълняваме правата на един на друг и да вярваме в единството на Бога, на истинския вярващ. Всяка работа е за единството на Бога. Трябва да е така. И това е което обещание Масия Алисалам е дошъл, за което и много пъти той каза, посветва на нас. Затова трябва да разбираме тези неща, иначе да, само да има бед, няма да има полза. С ясни думи обещание Масия каза, но на едно място каза, този бед и вяра казва, трябва да гледа, че дали има вътре нещо, докато плод няма, вярата, че казвам, че аз съм имам исляма, няма истина в това. Трябва да помните, истина това, това претендиране за обеща и за вяра и за починяване и за бета, те са претендиране само. Няма да е истинското претендиране. Истина е това, пред Бога да има плод. Не знае, че кога има смъртта, но истина е, че да не радвате за това, докато човека да има смърт за себе си. Докато човек няма да има много смърти за себе си. И имайки революции, трябва да продължава, то е няма да има селта за човечеството. Каза, вижте, гледа на света. Нашия пророк Салесъм със своите дела показа, моя живот и смъртта е всичко за Бога. И сега мусулмани има в света. Ако казваме дали си мусулманин, казва алхамдулилла. И рецитира калима, той беше за Бога. Но той живее само за светските неща. И има смъртта за светски неща. Когато има смъртта, това по-собено на Бога. И селта има само светските неща. Тогава как може да казва, че аз подчинявам на пророка саллалаху алейхи ва саллям? Много внимателно да мислите. Да стане мусулманин, това не е лесно небето. Докато примери на пророка няма да има в себе си, да няма спокойствие. Това е само яр и яр. Ако освен починяване на пророка Сасан, казвате сме мусулманин, тогава то е само яр. И да се радваме само за един яр, то не трябва. Той дал пример на някой еврей казан мусулманин. Мусулманин казан еврей, да стави мусулманин, каза, че ти си радваш на името, че ти си мусулманин, се радваш. Каза, че моя син беше Халид. През до вечерта той има смърт. И затова истина търсете. С имента не се радвете. Трябва да сърмуете. Човек да е свързан с пророка саллалаху алейхи ва саллям и да прекарва живота като неверниците. В своя живот да показвате примера на пророка саллалаху алейхи ва саллям, да имате същото състояние и положение. Ако няма това положение, тогава той вие починявате на дявола. Така ще станете за приятел на дявола. За добър начин да мислите, че селта за живота е да има обичта за Бога, докато
няма стане не има обичта на Бога, няма да има успех в живота. И това няма да стане, докато той не починява се истински начин пророка Сарасасалам. И пророк Сарасалам показва своите примери, че каква е исляма. Този ислям трябва да имате в себе си, да станете обичани от Бога. Той каза, трябва да помните, нашия джамаат не за това, като хората прекарват живота, само да искат да изика, че ние сме от джамаата, а да не вършат добрини. Както нека смели мусулманите вършат, питат, че казват мусулмани си, но казвам долина, не се молят и не уважават законите на Бога. Аз не искам от това. С езика да казвате и дела да не вършате. Това няма успех. Бог не иска това. И хората казват, Бог е изпратен на мен. Затова, ако някой има отношение с мен, няма промяна в себе си, и няма развитие в добрините, и само с езика претендира, тогава от делото си той казва, че той няма нужда от мен. Че той нямаше нужда за обещание Мусия Ресалам. Ако така искате, че аз нямате полза да идвам, тогава защо имате отношение с мен? Ако искате отношение с мен, тогава изпълнявайте задължения така. И това е пред Бога да имате смирение и преданността и така да починявате учението на Корана, както пророк Сарасалам е показал и последователите показаха да се знаете истинското начин на Корана и да починявате на Корана. Пред Бога няма да има това достатъчно с езика да претендирате, но не вършите добрините. Трябва да помнете този джамаат, който иска Бог и освен добрини няма да е живот. Този велик джамаат, за който Бог е приготвил, няма прогид в света, който не е дал новина за този джамаат. Има това жение и силна връзка. Сад делата си показвате, че вие сте истинските истинския джамаат. Трябва да това представите пред хората. Ако ние направихме бед на обитани мусия, че той е истинския мади мусия, за който пророк саллалаху алейхи ва саллям претендиран, пресказан, тогава ние трябва да имаме една промяна в себе си, чиста промяна, да имаме една революция, да станем пример за света, да изпълняваме човешките права и Божите права. През Рамазана, което възпитание ни имахме, и цяла година трябва да продължаваме тези добрини. Както думите на обещания мусульманин, един план, който дар, трябва да опитваме да изпълняваме, да се молим с добри начин Корана, да изпълняваме заповеди на Корана, да изпълняваме правата на един на друг и да дадем жертва за единството на Бога. Тогава ще изпълняваме селта за бета си. Нека Бог да ни даде възможността за това. Много да се молите за света, за положението на да има добри. И една държава напада на другия държава. Има враждебността да имат разум и да спират от това. Иначе света отива към лошетия, да разбират на създателят и тогава ще има спасение. И така за затворници Ахмади в Пакистан, за Ахмадите, които са да се молят за това, а други държави, които Ахмади са за тях да се молят, за затворници в Афганистан имат да се молят за тях, в Алжир са затворници да се молят за тях, в Пакистан за закона. На всяко място и страх от ходите и от страх от хората има и съдите не решават правилно. Нека Бог да поправи времето в Пакистан, Ахмади да има свобода. След молитва един има един от джаназе, господин Абдул Баки Ашра Сахиб, който беше чирмен Ширкат ул-Ислам ЮК. Доктор Абдул Умида Фесилбат, той беше неговия син. 27 април той почина. 88 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
от последователи на мистер мислият мия чрак дин сахиб разятарно той беше него правнук яз мухамед хусейн сахиб и мия мухамед юсуф сахиб който бе привар секретар на муслимов от негото семейство беше ашраф бакса халада дерс 55 година Той дойде в Англия и това електрик инжиниринг свърши. Мазе Фазъл той живеше с жена си. И след това, 63-та година, той дойде в Саудитска Арабия. Малко време той стан там. Саудитска Арабия той прави хаджи и умра. Той служи на тези ахмади също. Някои последователи също бяха. В Саудитска Арабия, тези ахмади, той беше в затвора. Во държавата казаха, че изостави Ахмадия джамат, да ще даде свобода на него. Той каза, не, ще стане затворника, но няма да изостави Ахмадия джамат. 72-а година той беше изгонен от Саудитска Арабия, пак дойде в Великобритания. Тук до крайна време той свърши добрините за джамата, халифа е Арабия. Той отиде в Олен, като четвъртия халиф преселен. И от Холен в Юке той дойде с него, като секретар Джайдат, той работи дълго време. Исламабад, земя, която купихме, той свърши много хубава работа, като наиб амир Юке беше, афсар джалса на Юке, чирмен на Африка Трейд, чирмен Ширкат ул-Исламия, дълго време той служи, двама синове и две дъщери той застави след себе си, един син. Много служи на джамата на Набил Ашраф Сахиб. За него Саба Каркун Мувашраф Сахиб каза, въпреки това доброволец беше, той не вземеше заплата от джамата, но на време свърши своето време, всеки ден 8-10 часа той и седеше и работеше, въпреки че беше болен. И друго, че работеше своята работа, своите ръце. И питваше да имате чер, да даде на него. Той измиеше своите ръце и самия той измиеше чаша си. И през нас обед на храна. И оставиха нещата. Той остави с тези неща и пречиста се. И също пречистваше той туалетните. Такъв офисър беше, който с много смирение работеше и с много труд работеше. Много помнеше нещата. И парите на джамата и другите неща. Той с много добър начин до края на живота си изпълнява. Се пазваше колективните си молитви. И уважение имаше към халифа. Ако отиваше, някой идваше. Дали той имаше разногласие това, но веднага подчиняваше на халифа. И с радостта подчиняваше на халифа. И забраняваше своите мнения. И съвет от Малик Сайб каза, аз бях малък. Много малък бях от него. Но въпреки това, когато отидох, с много добър начин даваше много добър съвет и с много смирение отнасяше с мен. Така отнасяше се, че аз съм равен на него в възрастта. Муридин Шамсай се пише за в началото той гледаше нуждите на къщите на Ислямабад, с много добър начин изпълни работата си. И другите задължения той изпълнил до края на живота си с много добър начин. С МТА той имаше връзка, работа за МТА и парите контракт. И той много неща работи. Нека Бог да прощава на него и да улучшава негото място в рая. Негото деца също да върши добрини като него и с преданността и с халифа и с джамата да бъдат свързани. Целият мутвита, както ви казах, и джиназда е тока, и лиза и кинаван ще водя намаз джинази.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.